понеже са пуснали водата и тук върви супер много. Здравейте, скъпи приятели, и честита нова година! Днес е 5 януари. Най-накрая успях да изляза и да отида за риба и да ви честитя новата година. За новата година, 2026, желая на всички изключително добро здраве, здрави нерви, успехи във всичко, което сте решили, успехи във всяко едно начинание. Желая ви да сбъднете всичките си мечти и да изпълните всичко, което сте си планирали и което сте набелязали да свършите през тази година. Ето и първа риба за 2026 година на мурмишка. Комплект Филстар 365 AG и макаричка Окума Сеймар в размер 10. Влакно 0,02 PE или 0,2 PE, нещо подобно. Това е. Хопа! Готово. Тази година, 2026, е и юбилейна за моя канал. Тази година каналът прави 10 години, откакто е създаден, което е супер яко. И поради тази причина искам и да благодаря на всички зрители, на всички абонати, най-вече на тези, които са от самото начало на канала. Преди 10 години, когато създадох канала, започнах от нулата, с 0 абонати, които доста бързо се увеличиха. В днешна дата сте почти 4000 човека, за което супер много ви благодаря. Пак казвам, изключително много благодаря още повече на хората, които са още от самото начало с канала. Знам, че има такива, защото виждам в абонаментите. И с една част от вас съм се запознал и лично по един или друг начин с някой от самия канал, чрез коментари сме се разбирали и сме ходили за риба заедно. С други от вас в социалните мрежи, в Facebook, в Instagram, писали сте ми лични съобщения с хиляди въпроси, с хиляди неща, препоръки, които сте ми давали, за които още повече ви благодаря, защото без вашата обратна връзка каналът никога няма да е същият и никога няма да е това, което искаме и аз и вие да виждаме. Опа, още една рибка. Тръгнаха като страхотно. Да, директно се скочи, даже не ме изчака да я пусна. Май спряха и водата, което е още по-добре. Или нещо се случи, защото виждате какви мехури навсякъде завря, нивото падна, според мен спряха водата, което е много добре, би следвало да стане още по-добър риболов сега. Опа, кълбане. Или пък пуснаха отсам. Спряха я там, пуснаха отсам. Това вече не е добре. Искам да благодаря и на тези, които са ми подкрепа и опора, естествено, семейството ми. И на тези, с които си сътрудничам вече доста години, а именно Филстар. С Филстар работим заедно вече над 5 години. Изключително приятно се работи с тях, изключително леко се комуникира. Когато започвах да работя с Филстар, всъщност сътрудничах с още един човек, производител на примамки. Благодаря и на него също, въпреки че вече не работим заедно. Но това са едни хубави времена, в които в крайна сметка сме дали и аз, и той на мен предложения от няколко китайски бранда да рекламирам китайски продукти. Естествено избрах българската компания поради ред причини. Първо, защото е българска. Второ, защото ми беше
много така сърдечно препоръчано да работя с нея от едни хора, на които аз изключително много вярвам и до ден днешен и ги уважавам, а именно Дария Лекова и екипът на риболовен магазин Пираните, риболовни магазини всъщност, защото той не е един, за което благодаря и на тях. Но хванах още една риба въпреки водата. Опа! Трета рибка. Страхотно. Опа! Айде там, че тук направо ще отрепи тая вода. Всички вие, семейството ми, тези, които са ме подкрепили като Филстар, като Валдемар, като Пираните и всички останали, които не споменавам в момента, може би изпускам. Със сигурност изпускам, защото много хора са били включени и са причастни към каналът, който гледате и вие. Та, благодарение на цялата тази съвкупност, тази цяла голяма общност от много хора, каналът все още съществува. Това исках да ви кажа, исках да ви благодаря и на вас, зрителите, и на партньорите от Филстар, и на семейството ми, което е винаги зад мен, и на всички, които по някакъв начин са съпричастни с това, което правя и което вие виждате. Успех през новата година, желая ви освен всичко, което до момента казах, и много време за риболов, и да успявате да ходите все по-често и много сука и огромни трофейни риби. Ето още една рибка. Предишната не знам заснех ли я, но тази определено е заснех. Айде, хоп! Скъпи приятели, за днес от мен беше това. Видяхте, първият риболов за 2026 година се получи успешен. Хванах цели 5 кефалчета на мурмишки с този прекрасен такъм Филстар Аджи 365 и Окума Сеймар. За всичко, което използвах днес, линкове има в описанието под видеото. А на вас още веднъж желая много здрава, много успешна година, с много сбъднати мечти, постигнати цели и огромни трофеи. И естествено, повече време за риболов. На слуха на всички, успешна година и до скоро!